Кастър ВГ и сега ще снимам на Чичай Сан Андреас. Епизод 5. Пета мисия. Хора, днеска снимаме. Казах ви, че на пета мисия обърках съм. Whatever you say, bitch. What's happening with you, Rob? Тая мисия много ме кефи. Моля да е тая, която си искам, брат. Моля. Къде си, брат? О май гад. Виж какви дрифтови правим, давай. Първичката е като ми прави дрифчета, твоите нищо не може. Ладно да ви кажа. Марто БГ е много як ютубър, абонирайте му се. И на мене също. Имам 6 абоната сега. Сега имам 6 абоната, не знам колко ли ще имам, когато видя. Моля да имам 7, даже и повече. Дай газ! Да не блъсна, че ще ме бият. Минах от най-далечния път. Тая мисия пък най-много ме кефи. Сега ще не гонят. Скип. И дай му. Дай му на пичуйте. Че много маме чепче. Стреляйте, брат! Вие сте! Ajay! Убей ги тия слабаци. Нищо не могат просто. Ладно. Тая мисия казах ви, че е много лесна. Сега трябва да оставим един пич. О май гад! Колата малко е бръмчик. Тайка, вери. Колата е бръмчик. Тайка, вери.
Брунчики тайка. Аз пичуйте, така ги убих всичките. Спрах ги в пътя и... Ай, брат, лес. И да ти кажа довиждане, мой брат. Направо скипвам Хора, това ще е за клипа. Дано да ви е харесал. Дано да ви е харесал. Абонирайте се за канала. И ай, чао!